Камино 35 е една средна по размер раница от 35 литра, която създадохме за каминовци. Тоест супер лека е, което е много важно, ако ще ходиш по 4-5 часа на ден. С дишаш гръб с вентилационен канал, който е направен така, че да не е тежък, няма сложни конструкции, но е добре адаптивен към анатомията на човешкото тяло и не залепва в жегата. През рамките са ергономично извити, дишащи с материал с перфорация, което гарантира добрата вентилация по време на движение. Разбира се, гръден колан, който стабилизира раницата по време на движение, е много важният кръстен колан, който пък разпределя тежестта по целия гръб, за да не се фокусира натоварването в точка на раменете и да не ви болят вечер. Раницата е с много добро разпределение, с 5 джоба, много хубав горен ход с капак. И любимия на всички допълнителен долен ход за бърз достъп с цип, с който много бързо и лесно достъпваш съдържанието на раницата и по време на движение, когато ти трябва, не се налага да ровичкаш постоянно отгоре. Ципът е покрит за защита от дъжд и от наранявания. И вече джобовете. Първият джоб, най-големия преден джоб, отворен, който да мушкате шапки, разни неща, които ви трябват, бадите, слагате по време на движение. Тук сме му поставили една мрежест отвор, който да изтича вода. Случайно завали дъжд, да не остане джоба пълен с вода. Хванате с лентичка с катарама, която лентичка може да използвате да закачите отгоре яке или някаква друга екипировка допълнително, която да не слагате в раницата. Хубав голям джоб на капака с цип, пак много удобен за аксесуари, които трябват по време на движение. Едно чудесно, любимо на всички джобче от мрежа обемно с цип на кръстния колан, който пак за някакви кърпички, пипки, ластичета, слънчеви очила, неща, които ви трябват по време на движение, да са ви достъпни. Така, разбира се, два хубави странични джоба. От мрежа са дълбоки, широки жаботилки или друга екипировка, които хоп-хоп да извадите по време на движение. Сега, багаж може да закачите на много места върху тази раница. Разбира се, място за щеки. Страничните компресионни ленти, които се затягат и заедно, и по-отделно. Катарамата е една, но затяга отделно горната лента, отделно долната лента. И ето тук съм ви показала как може да се закачи стелка на страничните компресионни ленти. Те са достатъчно големи. А пък това, че са компресионни, по името личи, че могат да компресират раницата, която когато пък е по-празна и примерно тръгнали сте за еднодневен поход, само сандвич, яке, вода, прибирате с компресионните ленти и раничката става 10-15 литра. На капака има холки, на които може да закачите с допълнително шнурче с стопер, може да закачите някаква екипировка или дрехи, които да съхнат по време на движение. На дъното има доста стабилно място, хълки с лента, които са супер стабилно място за закачване, ако трябва да се изкара спален чувал отвънка, или пък обувките да вържете, ако ще ходите с сандали. Изобщо това е много добро и стабилно място за закачване на багаж. Раницата не може да не кажем, че е супер здрава. Е изпълнена в стила на Ташев, много издръжлива, няма нужда да я пазите, може спокойно да я хвърляте където искате и тя ще издържи на всичко, на което подложите, всичката екипировка, която закачите отвън, няма значение, тя ще издържи. Раница Камино 35 на Ташев.